Аз съм пича, дето влиза по-различен, защото не ме кефи да бъда като тебе някакъв такъв типичен. Взимам те на абордаж, даже и да няма много стаж. Цигара-мигара тактика, в ушите на хлъм за звуките, както вятъра хвати гората. И аз продължавам нататък в тактика. И пак така, с цигара в устата и бира в ръката, е как така. Изтока къса ги прави ги криви, без да ми спориш факт е това. What the fuck? Искаш ли да кажеш нещо репалак? Затъшък, сели сме те, шот си левак. Йо, майнига, праш ми се на американо. Бонасера, сеньорина, скачам ти като албано. Бонасера, чао, аривич, арибес. Дайте какът за начало, да си гане много стрес. Интерес е клад феса, черноморски, морски. Те са прилива, залива, а на тебе ти хареса. Думи за сука, не мисля, че пукан ми пукали, бухали, трака ми слушат и няма значение. Твоето мнение и без съмнение, боли ма целия хуй. Я го надуй, трака ми чуй и се засуши как те. Уж не съм бургаски, пек ще вляза, ся свей. Не дей така, тънко те вдигни ръка. Чака лески, чака, тъска чулките на пряката. Ръба на главата ти го заглаждаме с батата. Патката за патката, щот го излъга с десятката. За патката, с десятката. Фигаро тук, Фигаро там, днеска съм тука за утре, не знам на къде ще поема за новата схема, голяма дилема, а ти драмадан си пак, брат, мат с пешката, а не с коня чат пат. При още една грешка ще те изгоня. Микрофона дай се, дръпни се, 20, 4 и 20, щял да пуш, ама чай се. Къде дава такава бате, то да не е кът на женати, между краката да се закачат нови абонати. Нати текста просто лати, не използвам постулати, този ритъм ще ги клати, като бюста на сестра. Дебатите си паракирата, давай салатите и да ги мятаме от тема на тема. Какъвто проблема не мога да вгена, взема легена и ще те зачена на ново вемойка за няколко бройки и ставаш девойка, каквото такова и колкото толкова. Аз съм заека, ти ще си морква, стига ли ти или да продължавам, че като ги метна ги мога по-много и дори назаем без имам дам. В студио 27 представям дръжта. Още едни да направим.